Изследване, проведено в 33 европейски държави, показва, че само 1 на 10 души следи редовно кожата си с прегледи при дерматолог. Всяко ултравиолетово облъчване е вредно за кожата, предупреждават лекарите. Ембал Пазарджик за втора година се включва в безплатни профилактични прегледи за рак на кожата. Изключително щастлива съм, че за поредна година имам възможността да участвам в подобна кампания за профилактика на рак на кожата. Включвам се, защото наблюдаваме, че пациентите в последно време са изключително неинформирани относно това колко всъщност е важна превенцията на рака на кожата. Внимателно трябва да наблюдаваме бенките си и всяко ново образование вкъщи, съветват лекарите. Изключително важно при рака на кожата е самонаблюдението от пациента. По принцип пациентите с по-светъл фенотип, светли кожа, коса, очи са по-предразположени към образуване на кожен рак и обикновено те имат и повече бенки. Те задължително трябва да следят за промяна в цвета, размера, формата, големината на бенките си и ако забележат нещо притеснително или нещо като усещане, дразнене, сърбеж, непременно трябва да се обърнат към съответния специалист. Рисковите фактори за развитие на меланом са генетичната предразположеност, типа на кожата, излагането на слънце, ползването на солариум, както и рядката употреба на слънцезащита. Всъщност основната идея на тази кампания е да насърчим пациентите масово да започнат да използват слънцезащитни кремове, които са основното средство, което би ги предпазило от появата на кожен рак. Така че приветствам всички хора да си нанасят слънцезащита ежедневно през всички сезони. Това ли е основната грешка, която повечето пациенти правят, че използват такива кремове само през летния сезон? Това е една от основните грешки, нали, че са слабо информирани или дори тези, които са информирани, че това е основният рисков фактор, някак си го пренебрегват. Но да, слънцето е основният рисков фактор за образуване на всички видове кожен рак. Естествено, тъй като UV-лъчите имат кумулативно действие, реално изгарянията в детска възраст също имат голямо значение и са причина за образуването на кожен рак. Друго, много важно е, нали, фамилност, ако има изразена при пациенти с кожен рак, ако техни роднини, родители, братя, сестри са страдали от това заболяване, те са с повишен риск. Ранното откриване на рака на кожата е основно за успешното справяне с заболяването. Превенцията реално е най-важната за рака на кожата, тъй като реално открит на време той в над 98% от случаите е напълно лечим. Затова пазете кожата си и посещавайте редовно лекар.